Изследователи са открили напълно нова форма на лед. Този лед е аморфен, което означава, че няма стройно организирана кристална структура и може да помогне за разгадаването на тайните на течната вода. Нека сега да разберем какво всъщност са открили. Вече са известни два вида аморфен лед с висока и с ниска плътност. По средата съществуваше празнота и изследователите смятаха, че няма начин да се създаде аморфен лед със средна плътност. Но когато Кристоф Зелцман и колегите му поставят обикновен лед в барабан с туманени лагери, охладени до минус 200 градуса по Целзий, силите на срязване, предизвикани от ударите, създават аморфен лед със средна плътност или накратко MDA. Полученият при експеримента фин бял прах има плътност точно между другите две познати форми на аморфен лед, почти същата като тази на течната вода. Това навежда изследователите на мисълта, че това може да е вода в така наречената стъклена фаза, която е вид материя, продължаваща да се държи като течност, дори при изключително ниски температури. За кратък период от време стъклото може да изглежда твърдо, но за по-дълъг период от време тече като вискозна течност. Компютърни симулации разкриват как структурата на нормалния кристален лед в ляво може да се промени в безпорядъчно твърдо вещество, когато ледът се разбие заедно с топки от нереждаема стомана при ниска температура. Тъй като слоевете лед се размесват на случайен принцип в симулацията, водните молекули се принареждат в разбъркана маса, наречена аморфен лед. Снимката вдясно. Течната вода, колкото и обикновена да изглежда, крие загадки след като се охлади до изключително ниски температури. Въз основа на разликата между аморфния лед с ниска и висока плътност, изследователите предполагаха преди, че свръхохладената вода всъщност може да е едновременно в двете различни течни фази, като едната плава върху другата, но съществуването на MDA поставя тази идея под въпрос. Той не е кристален като обикновения лед, а плътността му е същата като тази на течната вода, така че големият въпрос е какво е това? Убеден съм, че ако успеем да разберем какво е това MDA, тогава ще разберем течната вода много по-добре, обяснява Зелцман. MDA може да е важна съставка и в ледените луни на външната слънчева система. Тези странни светове изпитват интензивни сили на срязване поради гравитацията на ледените гиганти, около които обикалят. Това би могло да създаде подходящи условия за образуване на аморфен лед със средна плътност. Изследователите също така установяват, че когато този лед се затопли, отделя изключително много топлина, което би могло да му осигури огромно влияние върху геоложката активност на тези светове. Това ново състояние на водата може да преобърне разбирането ни за геоложките процеси на ледените светове и тяхната активност. Това беше видеото, приятели, надявам се да ви е било интересно и благодаря за гледането. Ще се видим следващият път, а до тогава довиждане.